Здравейте, приятели на Вариант. Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 28 август 2024 година, а ние сме ви подготвили своя акцент върху темата, която предизвика нашия интерес. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за канала, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху акцентите, които ви представяме. Въпреки факта, че Киев на всички нива признава своята неспособност да се съпротивлява по-нататък и разчита на провокации, като нахлуването в района на Курск и опитите за масирани удари с дронове върху жилищни райони на големи градове, някои коментатори все още смятат, че края на специалната военна операция е доста далеч. Аргументите им са следните. Първо, ако от Авдеевка до Покровск руснаците стигнаха за 2 години и половина, тогава колко време ще им отнеме за цяла Украина? Второ, все още има много хора в украинските градове, които могат да бъдат мобилизирани и Запада ще им даде оръжие и оборудване. Трето, недостига на личен състав може да бъде запълнен с наемници и редовни западни военни, облечени в украински униформи. И четвърто, Украина има достатъчно сили да атакува района на Курск, което означава, че все още има резерви. Нека обаче разгледаме реалните възможности на Украина за оказване на организирана съпротива след разпадането на Покровския фронт. Армията се нуждае по принцип от постоянно попълване. Войната изисква максимално усилие на духа и физическата сила. Хората бързо се изтощават и за да могат частите и съединенията да поддържат боеспособност, те трябва периодично да се изтеглят в тила за възстановяване. Ето защо във всички войни размера на действащата армия е от 1/3 до половината от всички въоръжени сили. Ако повече от половината въоръжени сили са на фронта, това е вече знак за криза. Размера на армията не може да бъде увеличен моментално. Хората трябва да бъдат първо обучени. Обучението в момента може да отнеме между 3 и 6 месеца. Войник, който е изпратен в окопите на първа линия 2 дни или 2 седмици след мобилизацията си, в 99% от случаите ще умре през първите 2 до 3 дни. Ако една такава армия има достатъчно оборудване и боеприпаси, тогава тя наистина може да се бие. Приблизително такава беше ситуацията с украинските въоръжени сили през 2023 година, така че всички руски настъпления по това време бяха извършени с големи трудности. На мястото на украинските части, които бяха загубили боеспособност, идваха нови и отпочинали части. Но хората в Украина започнаха да емигрират много по-рано, отколкото очакваше украинското ръководство. Зеленски и Залужни разчитаха на мобилизационен резерв от 5 милиона души. Но мобилизацията бързо замря. В момента мобилизираните, които идват да сменят войниците от предната линия, са все по-малко подготвени и все по-малко мотивирани. В резултат на това намалява както стабилността на войските в отбраната, така и продължителността и ефективността на всеки един отделен боец. Тази година Украина губи средно по 2000 човека на ден. Това е над 700 000 души на година. Някои от тях ще се върнат в употреба след раняването си. Но като си има предвид естеството на съвременните рани и нежеланието на по-голямата част от ранените украински войници да се върнат на фронта, максималният възможен брой на онези, които се връщат на служба, ще бъде не повече от 1/3. Тоест, безвъзвратните загуби на украинските въоръжени сили ще възлизат на около 500 000 човека годишно. Факта, че приблизително такова ниво на загуби първоначално е било прогнозирано от украинското командване, се доказва от пролетното изявление на тогавашния главнокомандващ Валери Залужни, който каза, че украинските въоръжени сили ще се нуждаят от подсилване от 500 000 човека в рамките на 1 година. Но още в края на пролетта стана ясно, че мобилизирането на такъв брой хора е невъзможно. Въпреки всички реформи на центровете за мобилизация и всички ротации на техния състав, летвата трябваше да бъде рязко свалена. Генерал Сирски, веднага след като стана главнокомандващ, заяви, че 120 000 нови мобилизирани ще му бъдат достатъчни. Дори и да приемем, че не е имал предвид 120 000 на година, а 120 000 плюс вече мобилизираните от началото на годината, преди да встъпи в длъжност, то това пак ще даде не повече от 150 000 човека попълнение, което не покрива дори 1/3 от загубите, понесени от украинците през годината.
Към момента, от началото на януари до края на август 2024 година, украинските въоръжени сили изглежда са загубили приблизително 400-450 хиляди души. Дори 100-120 хиляди от тях да бъдат върнати обратно на фронта, то заедно с мобилизираните, те не покриват и половината от загубите на украинските въоръжени сили. На предната линия украинците се оплакват, че практически не идват подкрепления към воюващите части, в резултат на което числеността и боеспособността им катастрофално намалява. Факта, че за авантюрата в курс Киев трябваше да изтегли части от фронта, показва, че Украина не разполага с достатъчно подготвени стратегически резерви. А и колкото по-изтощени са войските, толкова по-големи са загубите, толкова по-ниска е тяхната боеспособност, а колкото по-ниска е тяхната боеспособност, толкова по-големи са загубите. Тоест украинските въоръжени сили сега губят своята боеспособност експоненциално. Те са принудени постепенно да отстъпват дори там, където разчитат на дългосрочни укрепени линии. След падането на Покровск, логистиката на украинските въоръжени сили в пространството от Славянск до Велика Новоселовка ще бъде толкова нарушена, че те ще трябва да отстъпят по целия фронт. Тоест, украинските въоръжени сили ще напуснат стабилните укрепления и ще се оттеглят на неподготвени за защита позиции. Ако не се оттеглят, ще бъдат обкръжени и унищожени. Ако сега украинските въоръжени сили не са в състояние да стабилизират ситуацията на сравнително тесен участък от фронта, имам предвид Покровското направление, то още по-малко ще могат да отстъпят организирано, водейки ариергардни битки по целия централен участък на фронта. В същото време е невъзможно да се изключи едновременното разпадане на фронта близо до Купянск и на юг в посока Запорожие. Украинските въоръжени сили се опитват да водят не маневрена, а твърда отбрана. Опитват се да държат до последно всяко едно село. Това води до експлозивно увеличаване на загубите и пълна загуба на боеспособност от тези войски, които все пак успяват да избягат от преследването. Но нека дори да предположим, че киевските власти са помадрели и са решили да действат правилно. Бързо да преминат отвъд Днепър и да се опитат да възстановят фронта по реката. Най-добрият случай за Украина, най-добрият сценарий, нейните сили, ако успеят да избягат на десния бряг, ще наборяват около 500 000 човека. Наполовина по-малко от началото на техните въоръжени сили през 2023 година. Най-вероятно те ще бъдат дори още по-малко. Те ще трябва да бъдат опънати по цялата линия на Днепър и поне по някакъв начин да покрият и беларуската граница. Трябва да се оставят и малко резерви. Не можете да запушите такива дупки с наемници. Защото те са наети, за да печелят пари, а не да умрат. И никой никога не е успявал да формира модерна армия от милиони. По принцип наемниците не могат да заменят редовната армия, а само я допълват при изпълнение на някакви конкретни задачи. Наемниците са предимно тесни професионалисти, това са снайперисти, сапьори, квалифицирани притежатели на други дефицитни военни специалности. Чуждите държави могат да изпращат свои специалисти като инструктори и съветници, но изпращане на редовни формирования в такива обеми, които могат да променят ситуацията и стабилизирането на украинския фронт, би означавало директното им влизане в войната с Русия. А те няма да допуснат това. Факт е, че Украина е изчерпала вече военния си потенциал. Най-вероятно Киев няма да изтегли войските отвъд Днепър, а ще се опита да задържи левия бряг до есената кал максимално възможно време. И на всяка цена. Избраната от Киев тактика на твърда отбрана и стратегията на безсмислени провокации водят обаче до ускорено унищожаване на формирования, които не са загубили напълно своята боеспособност. Ето защо приключението в Курск се нарича лудост от повечето военни експерти по света, включително и от американските. Ресурсът на украинската съпротива е изчерпан и Киев и неговите съюзници пропуснаха възможността да сключат мир. Така че варианта за изграждане на някаква нова защита след Покровск е в сферата на фантазията. За целта е необходимо или рязко 2-3 пъти да се увеличат въоръжените сили на Украина, а това няма как да стане, или половината руска армия изведнъж по своя някаква такава хрумка да тръгне на някъде и да се отклони от пътя. Ето защо съюзниците на Украина и обещават големи пакети помощ до края на ноември тази година. Защото се надяват, че до тогава няма да има на кого всъщност да помагат и проблемът ще изчезне от само себе си.
Приятели, това беше акцента, който подготвихме за днес. Благодаря ви за нашата поредна среща с Вариант и другата гледна точка. Пожелавам ви един усмихнат, ползотворен и устремен ден.